Здравейте, вие сте с Кампио подкаст, аз съм Христо Денев, пореден епизод в канала. Ще си говорим за футбол, от много високо ниво, защото ни гостува един от петимата българи, които са завършили, може би, една от най-престижните школи в Европа, Кьонската. Айде да кажем, две са така школите в Европа, които са толкова престижни. Разбира се, ще си говорим за започналото вече европейско първенство, за български футбол, но за да не се бавя, искам да ви представя Петър Костурков, който гостува в нашето студио. Благодаря ти, че прие поканата и така в почивните дни успя да ни гостуваш. Благодаря за поканата. Да. Успя ли да си починеш? Ими успях. Няколко дни в Банско, 5-6 дни в Гърция, на Тасос. Беше добре. Хубаво време, имахме късмет с времето и малко да... Презареди батериите. Презаредиме батериите, че на 20 юни започва подготовка за следващото първенство. И при вас е кратка паузата между края на първенствата. Добре, преди да започнем, искам да ти подаря нещо. Вторият човек си, на който го правим, това е един мед от нашите партньори Пчелино Майски. Създаден с много любов и треньорската професия си мисля, че има нужда от подкрепа и от така допинг за мозъка, както се казва. Надявам се да ти помогне. А пък от тук нататък и разговор, както се казва, по мед да ни върви. Да, благодаря. В треньорската професия има и горчиви периоди. Да. Сладък мед ще е от полза. От полза. Идеята за Пчелин Майски се ражда като на шега, но както всяко нещо, правено с огромна любов, се превръща в нещо повече от хоби. От дядо Майски до внучетата всички помагат на Пчелина, който е разположен в село Друган, община Радомир, област Перник. Техните верни пчели се отплащат за грижите със сладкия букет от слънчоглед, липа и билки. Семейството се грижи за над 60 кошера, а целта, освен създаването на безкрайно вкусен и още по-полезен мед, е опазването на пчелите и допринасянето за опрашването на природата в региона. Добавете щипка свежест и здраве за цялото семейство. Може и с крипто. Ами, гостуваш студиото колко? 3 седмици след като спечели купа с твоя тим, да. Ален. Как се стигна до нея? 14-та купа, мисля, че четах някъде в историята. Е, това е 8-ма купа в историята, но 14 години не е. От 14 години, да. Печелили. Това е купата на Вютенберг. Фактически всички отбори от Вютенберг без първа, втора и трета лига играят за тая купа. Mm-hmm. И победителя има право да участва за купата на Германия. Тя е като областна, но самата област Вютенберг е около 7-8 милиона жители. Гледах, че е в Южна Германия, до Бавария ли се? До Бавария, да. Тя общо е Баден-Вютенберг, но за тая купа сме разделени на две, Вютенберг и Баден. Да. Фактически Вютенберг е, Штутгарт е столица на Вютенберг, по-големи градове там са Улм, Хайлброн и на финала победихме Зоненхоф Гросаспах с 4-1 на техен терен, понеже гости, но имахме повече публика, понеже нашия отбор има традиция, техният отбор е много добра организация, но като култура на феновете няма тази традиция, която има ВФ Ален. Да. Доколкото знам, в втора дивизия стигал Ален преди 2015 година, мисля. Между 2008 и 2012 аз бех треньор в Ален също на добиращия отбор, но сега в момента нямаме добиращ отбор. И 2013 или 2014 пак не съм много сигурен коя година. Играха, първи отбор игра 3 години в втора дивизия. Да. Треньор беше Ралф Хасенхютл. Да, в момента да. В Волсбург, преди в Лайпциг, в Саутхемптън. Да, много известно име. Много известно име, но той тръгна от ВФ Ален. Да, след като вкара отбора в втора лига, беше една година треньор. И след това отиде в Ингулщад. Ингулщад по това време бяха в първа лига. Да, значи може да се каже, че имате добри връзки с Хазен. Да. Да. Ти като наставник на втори отбор. Имам добри връзки също и с предишния треньор Шаринга. Той беше дълго време треньор на Карлсруе, на Алтах, Австрия, които бяха тук по това време в първа лига. Хубаво. Аз съм бил в тази част на Германия. Знам, че като има бад пред представка пред града и пред населеното място, значи, че има минерални води и че е богат край. Така ли е наистина?
И така е. Баден-Вютенберг и Бавария, или както в Германия го казват Байерн, са най-богатите области в Германия и са с най-висок стандарт на живот. Да. А и като природа са и най-красиви. В Байерн там започват Алпите, немските Алпите, те не са толкова големи, колкото в Австрия, Франция и Швейцария, но също е много хубаво около Мюнхен. А в Баден-Вютенберг е пък Фрайбург, посока Швейцария и Франция. Бил съм в едно градче, Бад Шонбрун, близо до Зинсхайм. Да, Зинсхайм е точно там е стадиона на Хофенхайм. Да. Да. Добре, как се стигна до работата? Ти едва ли не от април месец стана старши треньор в Ален. Много бързо така изведе отбора до купата. Ими аз съм от... Преди малко казах, че 4 години от 2008 до 2012 бех треньор на дублиращи отбори и от 2020 бех 2 години треньор на U19 и от 2022 бях помощник треньор. И сега от април месец съм старши треньор на отбора. Да. Какви са целите за новия сезон? Каза, Купа на Германия ще играете. Купа на Германия ще играем, да се представим добре. Имаме късмет, че ни се падна много атрактивен противник. Така. Шалке 0-4. А, супер. Това е един от 5-6 най-традиционни отбори. Има традиционни отбори, не е правилната дума, но с най-много фенска маса. Фенска маса, да. Да. И се надяваме, не да се надяваме, и съм сигурен, че стадионът ще бъде препълнен. А както предполагам, че в повечето държави отбора по-ниско класиран в дивизията, той е домакин. Ние сме домакин, да. Вие сте домакин. Един матч и сме домакини. Нашия стадион е много хубав стадион. 17-18 хиляди публика мога да събере тогава, когато отбора влезе във втора дивизия. Имаше определени изисквания с отопление на стадиона, с повече места за зрители и това го използвам и в момента. Тоест модерен. Модерен. А базата на клуба каква е? Говорим все пак за клуб по четвърта дивизия на Германия. Да. Някои хора ще си казват, да, четвърта дивизия, но предполагам, че много клуба и в България биха завидяли за това, с което ти може да си боравиш. Доста често съм конфронтиран също с това, като кажа четвърта дивизия в Германия и сравняват едно към едно с четвърта дивизия в България. Демек окръжно. Да. Но в Германия има 11 лиги. Даже в някои области има и 12. И човек трябва да тръгва отдолу нагоре за нивото, понеже най-слабите играят в 11-та, а до четвърта, докато стигнат, е почти 80-90% от отборите са на професионално ниво. Да. Някъде бях чел, че преди години Томас Мюллер го взимат от трета или от четвърта дивизия в първи отбор на Байерн и така захапва. Те го взимат от втори отбор, техния втори отбор, ама те играеха в четвърта дивизия. В четвърта дивизия. Да. Тоест нивото е доста сериозно. Доста сериозно. Да. Там има отбори като в нашата лига, като Kickers Offenbach, които имат по 10 000 публика на всеки матч вкъщи, Штутгарта Kickers, а също традиционен отбор с и двата, и Offenbach, и Kickers с доста години в първа дивизия, първа Бундеслига. Да, познати имена. Като традиция, да. А вторите отбори на Штутгарт, на Хофенхайм, на Майнц 0-5. Да, 0-5, да. Значи си бил там по това време, когато Тодор Неделев отиде в Майнц 05. Имаш ли така... Да. Аз съм от 2000-та година сам. Преди това бях от 97-та до 2000-та. Играех в първа Бундеслига в Австрия Лустенал. И от 2000-та съм в Германия. Що се получава така, че в последните години големите таланти в България, като излезат в чужбина, в частност и в Германия, се вижда, че нивото им като че ли не е чак толкова високо? Еми аз съм го казвал и друг път. Според мен едно време нашата генерация или преди 5-6 години по-възрастни от мен или 5-6 години по-млади, 94-та година, четвърти в света, играчи като Стоичков, Бълъков, Пенев, Костадинов в най-добрите отбори в Европа, други, които нали, на по-друго ниво като мен, също в първа лига в Австрия или в Швейцария, в Гърция имаше много футболисти в Турция. Според мен разликата е едно време в онзи строй хубаво беше, че имаше спорти училища. Примерно моя случай, индивидуално аз идвам от Симитли, от едно село близо до Симитли, фен на Левски
идвам 81-а година на изпит за спортното училище. Бяхме 80 деца, от които те от 80 деца приеха 8. Мисълта ми е, че тогава нали, имаше много голяма конкуренция. Естествено, нямаше толкова такива други разнообразия, каквито ги дава живота на днешната генерация. И имаше и много дисциплина и квалитетни треньори. Да. А чувал ли си сега какво е дереджето в спортните училища, дори в НСА, спортния ни университет? Еми не съм чувал, но доста от спортните училища вече и ги няма, предполагам. Да. При нас, нашето училище, където беше Емил Марков в квартал Иван Вазов до стадион Раковски, ние тогава бехме Левски Спартак още, след това Витуша за малко време и след това Левски. Е училище, но не е вече спортно. Да. Така е моята информация, може и да греша. Да, ами зле е положението. Няма желаещи като цяло страдат за техните акредитации, затова приемат едва ли не, който се запише. Да. Няма подбор, както ти казваш, от 80 човека да приемат. Да. Да. Малко отиде ни като цяло спорта така в една посока, която не е много хубава. Ще поговорим после пак за Германия, но ти сам подхвана темата за Левски. Завършил си това училище, но след това играеш в Пирин, Спартак, Плевен. Помниш ли си деня, в който ти казаха, че ще бъдеш привлечен в Левски, че те иска Левски? Аз бех в Левски до старша възраст и вече като излизахме за първи отбор, много трудно. Те взеха тогава 2-3 в казармата. Нали? Тогава имаше казарма. Груев, мисля, че беше един от тримата, другите двама не си ги спомням. С Груев бехме и в един клас, 6-7 години в спортното училище. И аз имах късмета, че тези две години в казармата не ги пропиляха, служих в Разлог, в нашия край. Да. Когато бехме в В група и в през втората година влезахме в Б група. Тогава беше една Б група, както сега в момента, което за Разлог беше... И след това, след време пак беха в Б група, но за тогавашното време, между 88 и 90-та, бяха като най-доброто постижение в историята. Оттам отида в Пирин Благоевград. И след това имаше една... Георги Василев ме взе в Етър Велико Търново. Но отидахме на подготовка в Португалия и там го смениха. Играчите, по-старите играчи го смениха. Да. И дойде нов треньор и тогава правилата бяха, че въпреки, че ти е изтекал договора, се плащаше трансферна сума на предишния, на Пирин Благоевград в случая. И новият треньор разчиташе на старите футболисти, оттам отида в Спартак Плевен за година и половина и след това също Георги Василев ме взе в Левски. 94-та до 96-та тогава беше точно според мен един от... най-силните отбори на Левски в историята. Естествено, при Васил Методиев, с Сираков, Искренов, Боби Михайлов, Ники Илиев, Велев. Да. Също имаха... А помниш ли си, предполагам, Георги Василев ти е казал, искам те в Левски, идваш сме в Левски. Как се почувства? Той ми каза, почувствах се горд, понеже това ми е било от дете мечта от село. Отиеш в София на 12 години, в спортно училище сам, на 100 км от родния дом. Много тежко беше. Да. Ама това беше фактически... Това ми беше мечтата, да играеш в Левски. И почувства гордост и признание. Въпреки това, че първата година клуба мислеше, че много, много от титулярите, които беха в Америка на световното, ще ги продадат, но те почти всички останаха. Не бях титуляр, но следващата година вече Георги Василев замина, мисля, за Кипър. И Иван Кючуков беше тренер. Да. Играех по-често. Да. Първата година ставате шампиони. Първата година станахме шампиони, втората година станахме втори. Славия стана шампион след колко над 40 години. Да. Все едно. Да, те станаха шампиони. Мисля, че ние заслужаваха повече титлата тогава, но това е. Да, тогава имаш един финал за купата. Говори ли ти се за него? Не би се говори, когато напуснахме терена. Да. А какво беше в Левски? Каква беше конкуренцията? Ти каза, че това е бил един от двата най-силни в отбора на Левски в историята. И тогава тръгва и Христо Йовов, мисля.
да, това време. Той тогава беше още юноша, да. 17-18 годишен. Той е 6-7 години по-малко. Да. И първата година, примерно за моята позиция като халф, дефанзивен халф беше Златко Янков. Пред него играх Илян Илиев, Боримиров, Николай Тодоров, да. Мари Стоилов, Сираков, той вече нападател, на Кременлиев, Цветанов, като бекове Сашо Марков, да. И Валери Дъртилов, да. Пламен Николов на вратата. Имаха колко, мисля, че 6-7 човека беха от националния отбор, титуляри в националния отбор. Това са били, предполагам, годините, в които имало старшинство, т.е. по-големите така в йерархията са били на по-на пиедестал изнесени. Така ли беше? Еми, те бяха изнесени, но бяха и с заслуга. Нали? Mm-hmm. Понеже тогава Левски беше с класи над другите. 7-1 срещу ЦСКА, 8-0 срещу Локомотив София, които по това време бяха много силен отбор. Mm-hmm. Николай Гигов беше президент. Да. Също имаха много добри футболисти. Коилов, Петков, Хвойнев на да. Първо четене. Очевидно си захранен с идеята за Левски от малък, след това от спортното училище. Какви бяха отношенията ви, да кажем, с футболисти от ЦСКА? Имало ли е така някаква конкуренция извън терена? Не. Не е имало. На терена, естествено, срещу ЦСКА е съвсем друг дразнител, сколкото срещу друг отбор. Естествено, един професионалист трябва да всеки противник трябва да бъде уважаван и респектиран, но също ЦСКА е нещо, както в Германия казва, etwas Besonderes или нещо особено. Да. Играл ли си в матч срещу ЦСКА? Играл съм, да. Да. И как е? За купата на лигата ги победихме 2-0 на Герена и втория матч 4-2 на Народна армия. Как се готви сам футболист ментално за такива мачове? Еми да, за такива мачове човек го взима като признание и затова за треньорите са най-лесните мачове, не трябва да мотивираш футболистите. Има по-специална тръпка. По-специална тръпка, която в момента според мен това е най-големия негатив и в Левски, и в ЦСКА, че много чужденци. Айде, Лудогорец също имат много чужденци, но те са класни и Лудогорец да. Преди 15 години нямаха тази традиция, която е сега, а Левски и ЦСКА, моето мнение е, че доста от чужденците нямат понятие в какви отбори играят. А добре, според теб, що не се произвеждат български футболисти, вече да по-специфично да навлезем в темата? Ти си треньор, завършил си Кьонската школа. Имаш ли наблюдение тук в школите? Как се работи? Аз мисля, че талант има. Той има и доказателства. Славия, примерно, играят почти само с българи. Да. Един от последните мачове им беше цялата единесторка, само юноши. Да. И като цяло, нали, имате 1-2 чужденци, което е нормално, нали, такива са времената. ЦСКА 1948 също разчитат на много български момчета и постигат успех, класират се за европейските турнири. Кой отбор дали ми отбягва някакво? Черно море също имат повече от 50% са българи и там имат много добър треньор, който има много... Не е някаква изненада, че го казвам това. Има много добро около за чужденците, които всеки чужденец къде идва е добър футболист. Не е... Да. Естествено, като вземе 6-7, 1-2 не могат да се адаптират към отбора, но не от 6-7, 5-6 да не могат. Да. Той Илян Илиев беше гост в подкаста в по-първите епизоди и разказваше как точно ги селектира в Португалия, че има такива лиги за футболисти без договори с клубове и така нататък. Та личеше ли се още от времето, когато играхте заедно, че той може да стане добър треньор? Еми личеше, че той имаше поглед върху играта, знаеше, нали, пас, дрибъл, разбиране на играта. Феликс Магът го беше казал, най-добрите треньори стават от халфовете, понеже имат поглед. Но като статистика, защитниците са повече добри треньори, отколкото нападателите, понеже от халфовете и нападателите, понеже те са един защитник е като менталитет, повече се борят, а докато
по-креативните футболисти разчитат, нали, повече на креативност и като треньори изглежда не са толкова педантни, както, да, като защитниците. Да, да. Има логика. Но пък веднага се сещам за Гвардиола в момента и за, да, за Клоп. Той също мисли, че е бил полузащитник. Полузащитник, но с по-дефанзивни функции. И на друго ниво, в сравнение с Гвардиола. Да, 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 да. Много интересна тема, наистина. А ти как реши да се насочиш към треньорската професия? След Левски отиваш в Австрия. След Левски една година в Добруджа. Да, и след, след това, това в Австрия. И в Австрия скъсах Ахилес третата година и оттам се преместих в Германия. Mm-hmm. И това беше... Аз не го намирам, вече бех на 31 години навършени. Mm-hmm. Не го намирам като отрицателно, е повече положително, понеже това беше супер период за мен, за встъпителен период между футболист и треньор. Даже ги изкарах първите три лиценза сравнително бързо. Последния пролиценз след 7-8 години. И за него съм благодарен, че го изкарах в Германия на жена ми. Така е. Понеже аз се обаждах тук в България, исках да го карам, понеже по-бързо, нали? Ама нямаше места. И тя каза ми, що ти пробвай тук в Германия. Там, там бяхме 100 кандидати за 24 места. И ме взеха от първия път. Това е и, за Кьонската школа. Да, в Кьонската школа, да. Да. И ме взеха от първия път и съм доволен, че там, понеже едно е да имаш пролиценз от Германия, друго е от, нали, както преди казахте, че Германия, Италия. Да, ми това са двете школи, които се набиват. Кьонската и Ковърчано. И съм доволен, че съм се запознах с треньори, които в момента тогава не бяха чак. Като Басти Хьонес, треньора на Штутгарт, Даниел Фарке, Лиц, където играе наш човек. Мачи, наш човек, да. Валери Исмаел, Радолфо Кардозо, Мануел Баум беше треньор на Аугсбург и на Шалке, Ахим Байерхолца, също на Ред Бул Лайпциг. Много известни имена. Каква е Тогава не беха, нали, толкова известни. Да. Кардозо и Исмаел беха известни, понеже бяха добри футболисти. Да. Да. А каква е магията на немската работа? Прави впечатление, че Бундеслигата отстъпва като финанси, да кажем, на Висшата лига, на Испанската лига, но пък всички отбори са супер добре подготвени, играчите са много добре подготвени и физически, и ментално. И дори в мачове, в които немски отбор определено не е фаворит, се вижда, че не отстъпва по нищо на който и да е тим. Ми според мен разликата е, даже аз примерно с българските или съм в времето, когато играе в Германия, бях играеш треньор, нали, играех и тренирах юноши, менталитета е най-голямата разлика. Едно немско дете е дисциплинирано и на терена, каквото казва треньора, го изпълнява. Докато ние балканците сме малко, по-бързо се сърдим, ма защо? Нали, веднага виждаме грешките на другия, не първо да виждаме самите, и според мен това е най-голямо. Но искам да кажа също, че и в Германия менталитета малко отстъпва на това, което е било при тях преди 20-30 години. Да. Тогава, като играеш срещу Германия, Западна Германия или срещу Байер Мюнхен и водиш с 2 на 0, не е сигурно, че си в 80-та минута, че ще победиш. Аз имаме в главата ми един матч, 82-а срещу Франция. 3 на 1 беше за Франция, в продълженията, полуфинал и четвъртфинал. Да. 3 на 3 с Дуспи Германия победиха. И това е точно отличава немската философия от другите. А сега на какво се залага? Каква е немската философия в момента? Еми сега залитат и те малко повече на игрово, което в крафта едно немско дете няма примерно въображението с топката на един испанец, бразилец, аржентинец, дори българин. Mm-hmm. Но пък е по-праволинеен и по-постоянен. Mm-hmm. А дава ли се на децата да импровизират или треньорите така искат да ги вкарат в някаква рамка? Дава се, но има и треньори, които ги вкарват в рамка, което за мен не е хубаво. Mm-hmm. Понеже в днешния футбол всички отбори са тактически добре подготвени. Да, и разликата я прави
което един играч направи това, което треньора не го е казал. Което понеже разчупи, да. Да разчупи нещата, да. Да. Ама тези хора липсват като че ли в световния липсат, футбол. Да. Липсват. Те затова Меси е толкова, да, толкова години. Изчезнаха десетките, както се казва. Изчезнаха десетките, понеже всичко се разви. Много по-бързо се игра и... И по-малко десетките тогава имаха повече време да, нали, не че и той сега има десетки, но днешните десетки са шестиците. Така. Понеже имат повече, малко повече пространство, отколко десетките. Много интересно. Като... Да. А как се променя Германия, ако щеш, заради това, че много чуженци вече навлизат в държавата, имигранти, виждаме по националните гарнитури, че има и доста родени в Германия. Да. Хора, които обаче не са с немски корени. Това как, какво носи на немския футбол? Цвят. Еми, това носи друга култура също това, но, но аз съм 24 години там. Въобще не мога не се прави никаква разлика дали едно дете идва от Турция или от Гана или е немец с немски корени. В това отношение са много... Тоест германец и край. Германец, да. Стоят над нещата. Да. А тези деца, предполагам, че в тях има повече хъс, повече мотивация. Засичал ли си подобно нещо? Чужденците? Да. Така наречените. Логично. Има повече хъс, повече мотивация, понеже тези деца идват от по-бедни семейства. Мхм. Имат по-малки възможности, те го виждат това като шанс да се изявят в, нали, в, да се реализират в, в футбола. Докато ако си немец, естествено има и там такива и такива, но те, нивото на стандарта им е малко нормално. Не, имат по-добра образование, там са завършили образованието и понемат тази... Да. Динамиката е тук, но, но имат и училището. Докато... Имат план Б. Имат план Б, да. И което то план Б не е, план Б е чест... много по-често от план... да. Идва от план А. А докато другите повече са на риск, план А, училището по-настрани и след това те не може примерно 20 деца в един, в един набор. Аз спомня едно време и в Левски, и не само в Левски, всички отбори, и в Германия така. Са доволни, примерно един или двама футболисти да влезат, да, в първи отбор, даже е супер. Да, ако да е по-добър набор, може и 3-4, но или пък след това пък 2 години никой. И другите 20 трябва да отиват по-надолу или пък, mm-hmm, или пък не намират. И това е точно в... Аз съм го изпитал като мен, не като... Аз съм се реализирал, нали? Mm-hmm. Могло и повече, могло и по-малко. Но много... Трудно е времето, между когато свърша футболната кариера и не си, и си неподготвен в друга област. Mm-hmm. Аз съм доволен, че ето сега съм на 54 години. Моята професия е моето хоби. Да. И благодарности към жената. Да. Да, да, да. В твой път като треньор в Германия имал ли си момче, което след това било е в школата, работил си с него, след това е станал, кажем, приличен футболист? На високо ниво да играм. Има доста, има в втора дивизия, но те не са примерно за, mm-hmm, в България, не са, да, имената не им говорят нещо. Mm-hmm. А специалисти, с които си работил, ти назова вече 4-5 човека, с кои си така в добри отношения? Еми аз поддържам не толкова често, но с тези имена, които го изборих, съм добри отношения. Да. За Илия Груев младши се говори много в последно време. Направи супер сезон в Лиц. Говори се дори за интерес от Борусия Дортмунд. Мисли, че може да се върне в Германия. И въобще, какво е мнението на немците за така неговата... Еми Илия Груев младши... Тук е разлика. Ето Илия Груев младши, школа в Германия, в Вердер Бреме, преди това в Ерфурт. Да. Аз съм и приятел с баща, да, му. Преди малко казах, да, че сме съученици в един клас. И манталитета, т.е. има немски манталитет плюс българския талант. И да. Не, за мен не е изненада, аз познавам и семейството, момчето има почти същия характер като бащата.
За мен не е изненада, че той се реализира в футбол. Уважават ли в Германия? Да. Уважават. А какво е мнението за българския футбол в момента в Германия? Не те ли питат какво се случи с вашата школа? Толкова много футболисти играеха първа, втора Бундеслига. По-старата генерация ме питат, понеже те ги помнят. От 94-та, аз си спомням, бях на мача, тогава бях в Левски, 95-та година след това на Васил Левски от 0 на 2, 3 на 2 бяха квалификации, победихме Германия. Да. Си спомням, какво става, нали, сте едно време Стоичков, Балъков, Пенев, Костадинов, Сираков, Михайлов. Е, това става, което... И това, аз и това обяснявам. Това става, което преди... преди малко го обясних с спортните училища. Но там тръгва от масовия спорт като цяло, може би. Масовия спорт също беше развит в България, а в момента не е. А в Германия е развит масовия спорт. В Германия във всеки добри отбори, които са в 7-8 лига, имат юноши. А тук в България повече се минава на школи. Не, на примерно. Поне нема и деца. Да, доста той... познат имам от цяла Европа, включително и в Словения. Наскоро си говорих с един колега, той казва, при нас Словения всички тренират. То 12 години нагоре, всяко дете, момиче, момче, всеки тренира. И в Германия предполагаме така. В Германия има самата организация и самата даденост, примерно един отбор от 8-9 лига, има два затревени тревена. А терена плюс не всички, но и плюс изкуствен, което е предпоставка за добри тренировки. Но също и там е в по-малките, нали, градчета, и там вече правят някои отбори заедно, за да му, понеже не е като преди, както 15-20 години да има толкова много отбори. Да. А вие във вашия клуб на какво залагате? Предполагам, че имате пирамида пълната при юношите. Ние залагаме на... Примерно в Германия могат да... При тех това е много силно чувството ферайн, нали, отбора. При те децата, някои деца ги взимат от бамбини, както се казва там, са на 5-6 години. Което това е на 5-6 годините, нали, тренират, радват се, вкарват голове. Но едно дете не мога да го научиш, но там може да го заразиш. За след това да... Да. И в нашия отбор дай малката възраст от 12. От 12 вече до от 13 до от 19, като от 18 нямаме. Като от младша възраст в старша са само от 19. Много се говори за това дали най-малките възрасти трябва да имат такъв характер на турнирите. Победи, да има първенства, да се гонят победи на всяка цена за проблем. Точки. Това е Германия, голям проблем, как... и в Германия е проблем. Да, и в Германия това е проблем, даже те има, не знам дали го въведаха, мисля, че го въведаха, за по-малките възрасти играят мачове помежду си, но няма класиране. Да, точно за това. Глъдат се головете, няма и съдии. Примерно треньорите са съдии и това е. Иначе там има развълнувани родители, като в България. Нали? Точно това и беше следващия въпрос. Да, които имат повече амбиция от децата. Да. И често е тези родители не са играли в футбол, или то не е задължително да си играл в футбол. Не ги виждат реално нещата, и... но го има и там. Навсякъде го има. Значи не само в България. Родителските учила ги има навсякъде. Да. Това беше и Александър Югеров, това каза, че в Испания също. Даже мислят да правят такива семинари, ако щеш, за възпитаване на футболните родители. Еми, май трябва. Даже не знам дали го въведе в Германия да има определена дистанция от терена, по-далече да гледат. Да. Понеже няма нещо по-лошо да един треньор дава указания на играча. Говоря, и в Германия го има дори 15-16 годишни. И бащата може би да е бил футболист. Но той не знае треньора каква задача му е поставил в даден матч. И то отвън, като почне и той да си дава мнението, и момчето става неориентирано. И ако е някой по-притеснителен, не мога да покажа това, което има в него. Еми, затова тези родители да вземат да завършат школата. И тогава казах, петима българи сте завършили. Петима сте, мисля ли? Или може би след това има и... Еми, не знам те. От едно време бяха Георги Василев, Кючуков и Христо Бонев. Да, Краси Бълъков, мисля. Краси Бълъков.
Аз не съм сигурен Дочев дали е в Германия или в България. Не съм сигурен. Не знам и за него. Да. Павел Дочев. Но да. Но да. Какво ти даде тази школа? Еми тази школа ми даде знания, понеже те самите лицензии. Те, всеки мисли, че като е бил футболист, може да, да стане и треньор. Да. Примерно Риго Саки не е бил, не е бил футболист. Mm-hmm. Бил играл е в селските отбори в Италия. Мориньо същата работа. Мориньо, да. Малко повече, да. Но е, са едни от най-добрите треньори в, в историята. Mm-hmm. Как ти се промени представата за футбола от това, което си имал до този момент от България, Австрия натрупано и след това като видиш и какво трябва да е всъщност? И ми гледаш по друг начин. Аз имах и щастието и късмета в Германия, като отидах в четвърта лига след Австрия. Mm-hmm. Треньор беше един много... Мартин Хегеле се каза. Mm-hmm. Не е известен тук в България, но той е много добър приятел с Ралф Рангник. Mm-hmm. И точно тогава 2000-та, 2001-2002 в Германия дойде на мода този балорентиете шпил, или на български, не да се персонално да се пазат играчите, а да се затварят пространствата. Зонова да. Защита. И на мен, нали, аз това, стъпката за в Германия ми беше като, нали, за стъпка между треньор и футболист. И естествено много повече съм вникнал в неща, доколкото преди като футболист, като си бил в България. И от този човек съм научил най-много. Не, че Георги Василев или другите, но тогава си бил повече фокусиран като футболист. Да. Не ти е било защо го казва това, нали? А там имаш, знаеш, след 2-3 години искаш и ти да си треньор. За какво го прави? Задаваш повече въпроси, защо е така по-добре, а не? И точно и получаваш отговори. Добре, сега да кажем, пуснеш си някакъв матч, можеш ли да го гледаш като фен, е така да разпуснеш или гледаш да откраднеш нещо, да следиш някоя тенденция, някой похват, нещо? Гледам да открадна нещо. Гледам да открадна нещо, да. Как играят, с каква система, противника, как е, как пресират. Те имат два варианта. Топката е в противника, дефензивна, да. Или топката е в нас. Когато, да. Като, как се изнася топката в средата на терена, къде са пространствата, понеже всека една система има предимства и недостатъци. Да. И това е, нали, както се казва, добрият треньор намира къде са недостатъците на противника и ги използва. Да. Колко важно е да имаш план Б, план С по време на мачовете? Важно, но и зависи от резултата. Ето аз сега като бехме на пролицес, Франк Вормут, той беше нашия, нали, българската дума ми липса, възпитател. Да. Нали, треня. И да. Два идентични случая. Торстен Финк, известен футболист, беше треньор на Хамбургер Шпортфарайн. По време на мача сменява системата три пъти. Губи и казват веднага във вестите, в пресата, няма собствено мнение, не е сигурен, разколебава играчите с тези решения. Същия кръг, Томас Тухел, треньор на Майнц 05, също го прави три пъти и бие. Супер треньор, вижда всичко, отбора побеждава. Така че и така и така. Като дойде резултата, всички вече знаем как е трябвало да бъде, но при това да го направиш... Може би трябва да имаш и страхотно доверие в играчите си в такъв момент. И трябва да го тренираш това при това. Ти не мога приема да изискаш от един играч нещо, което той не го знае. То си има фази в играта, което казваш, ето топката е тук, ти трябва да си там. Какво? И му даваш вече вариантите. Какво ще прави противника. Ако е близо до тебе, приема зад него има пространство. Ако не е близо до тебе, тогава ти имаш пространство. Е такива неща, нали, елементарни, но трябва да се тренират и за да може играчите да са подготвени на терена. А не такива клишета само да са общи неща. Това е разликата между днешната генерация и нашата едно време. Че играчите са, аз го виждам положително това, са по-любопитни. Като го кажеш, направи го това, е за какво да го направя? Пита за какво да го направя. И трябва да се аргументираш. Да, т.е. трябва и ти да си подготвен. И ти да си подготвен, за ти да може та корекция да кажеш защо е по-добре. И да го убедиш, че така трябва да е. Да. А едно време ние имахме
треньорите беха по-авторитарни. Да. Питали сме, ама като по-млад футболист не мога питаш треньора за какво трябва да правят. Клетката ти е казал, правиш го и дали е правил. Не ти е минавал и през главата дали е правил, дали е грешно. Просто да. Го правиш и това е. Но от една страна е положително, че има дисциплина. Да. Нали, вярваш на треньора, да. че той, което каза, това е правилно. Сега се замислих защо не успя Ралф Рангнинг в Манчестър Юнайтед. Може би това е част от проблема. Еми, според мен Ралф Рангнинг е един от най-добрите треньори в последните 20 години. То се вижда в с Австрия сега, какво да, прави. И в Австрия, и преди в Хофенхайм, да. Много, много успехи. Еми, изглежда в такива отбори не се дава много време на треньорите. И Ралф Рангнинг не е сигурно бонус футболист го няма. Нали, добър футболист, като Гвардиола или, или други полка, които ако беше Гвардиола, сигурно можеше пак да... Ако има повече доверие да получи. Да, повече карт-блан, да. А защо все повече немски треньори отиват в чужбина да работят? Изброи ти няколко имена в Англия, които направиха доста неща. Като че ли ползват се така от немската школа вече все повече в Европа? Еми, това говори добре за немската школа, понеже аз го казах и преди 24 по мое време, преди 10 години на пролиценз, всека година излиза 24 пролиценз. За 10 години са 240. Да. А има колко отбори има в Германия? Има 20 в първа, 20 в втора, 40, трета, четвърта. Да. Има 100. Примерно, но в четвърта мога да тренираш и с А-лиценз. Това говори, още един път се повтарям, говори добре за немската школа, понеже, примерно, аз си признавам доста треньори, които са с пролиценз, но са били приел на Борусия Дортмунд на втори отбор или на некой и получават шанса да са треньори във втора лига в Англия. Да. И другото също е, че в Англия е по-добре платено, да. отколкото в Германия. А какво е мнението за Юлиан Нагелсман, който сега е старши треньор на Бундестима? Той много млад започва своята кариера. Еми той много млад започва от неговата кариера. Аз го казах и преди. Без бонус футболист. Не е бил футболист. Или е бил, но получава тежка контузия. Да. Или това е оправданието на доста, като не са, нали, не са тежка пробили, контузия. Да, не са пробили. И... Добро е моето мнение за него е добър треньор. В Хофенхайм също там те дават сцена на такива млади треньори, недоказани още, но вижда, че има потенциал в тех. В Байер Мюнхен също тръгна добре, но след това имаше малко... Те пък после искаха да си го връщат. Да. И сега се надявам да в националния отбор на прилив и отлив, но последно време бяха по-положителни нещата и се надявам да е по-добре от последните първенства. Да. Тони Крос ли е това, което липсваше на германския отбор? Еми да. Последните... Липса да. Тони Крос. Видя се, като се върна, какво стана. Много е важно. Те бързо, хубаво е бързо да се играе, но един треньор, то в нашия на пролиценз, къде ни беше, каза с едно докосване е хубаво, но след 4-5 пъти едно след друго едно докосване, губиш вече представа. Представа, да. Става хектик, как е на български. Ще загубиш механично, топката. Да, механично, да. А докато примерно с две, поемане, подаване... И вече имаш по-широк спектър, да. По-широк спектър, да. И точно това липсваше на Германия, да един играч като Тони Крос да усети момента, кога може да задържи топката, да успокои темпото. Да промени динамиката. Да промени вътре на самия терен, вербално да помага на своите съиграчи. Те да се чувстват, че има някой, който ги насърчава и... Може ли Германия да стане европейски шампион? Е, може, надявам се. След като България, не аз съм за Германия. Патриот в... Нали, да. Но ще е трудно. Кои са според теб фаворитите? Еми Англия. Англия имат от години много добри футболисти, но и те не могат да, нали, до полуфинал, четвърт финал, полуфинал и там се намери някой да ги
То и доза късмет е. 90 минути, ако имаш слаб ден. Да. Испания също. Те имаха след генерацията с Иньеста, да, Шави и Бускетс. Малък спад, но сега играят също добър футбол. Да. Имат много млади таланти, които извират. Франция имат много добър отбор. Те имат над 20 да, футболиста, където който и да пуснеш, няма да сгрешиш. Сам Мбапе не мога да го заменят, но, но другите. Да. Има Холандия, винаги са били. Белгия имат силен 7-8 отбора, където мога да... Много сериозна тема в момента е за Португалия и Кристиано Роналдо. Португалия ги забравих. Доколко той ще бъде от помощ за Португалия на тази възраст и така след тежък сезон? Еми, според мен ще бъде от помощ. Това, което е крос за Германия, Кристиано Роналдо, естествено, той на играе на друга позиция, е за, за Португалия. Но и той самия трябва да знае, че вече е на 39 години, че имат в Португалия и имат много добри футболисти в офанзивен план. От време на време да респектира решенията на треньора, да, че трябва малко почивка да си... Не може да играе постоянно. Да, не може. Да. Дали го е приел според теб това нещо? Защото видяхме в Катар, не беше... Не беше доволен, да. Не ми се вярва. И то това е... Не е упрека, е... По-скоро заради този характер е постигна това, което е в момента и което беше. Да. Мориньо каза наскоро, че ако втория отбор на Португалия се състезаваше отделно, и той ще е фаворит за титулата. Да. Ти ще посетиш ли някакви мачове от европейското? Еми, за сега поне ние имаме да почваме подготовката и ако се отдаде някой мач към 8-ми на финал, 4-ми финал, ще гледам да отида на някой мач. Иначе... Там Мюнхен ти е близо поне и полуфинал. Штутгарт ми е най-близо. Штутгарт е 70 км. Да. Мюнхен ми е, да. И Мюнхен е 150-160, да. Другите, Франкфурт също не е много далеч. Аз ходих август. Левски и Франкфурт бех на стадиона. Да. Как приеха в Германия тогава? Това съперничество с Левски. Ако щеше тук гола на Фадига, който взриви Васил Левски. Еми, приеха го с респекта и това беше много хубаво, че приоро аз като отидех на мача, не очаквах да има толкова много левскари. Mm-hmm. Не само от България, а имаше и доста... Гледах доста центъра левскари на Франкфурт, да, какво е било. Доста левскари, където живеят в Германия, нали, или в Холандия, където е по-близо. Да. Според мен, на мен ми направи удоволствие да го гледам този мач. Естествено, 2-0 за Франкфурт. Но това беше реклама за българския футбол. Да. За клубния, което в последно време само Лудогорец. Следиш и изглежда българския футбол. Интересен ти е. Следа го, да. Какво ти прави впечатление? Не са нещата така, както трябва да бъдат, може би, но все пак. Еми, аз сега се прави впечатление, че много се залита на чуждестранни футболисти и чуждестранни треньори. Ето сега Илиян Илиев е треньор на националния отбор. Да. С какво е по-слаб от Кръстайч, да, или от предишните, даже е по-добър, по-добри успехи има със същите играчи, да, има по-друга визия. Същото е в клубните отбори. Треньори като... Доста треньори има в България, да, които са добри треньори. Мари Стоилов, сега в Турция, успех. Нали? Според мен трябва да се дава повече шанс на българските треньори и на българските футболисти, играчи. И тогава ще имаме и по-добър национален отбор и повече успехи в европейските турнири. Ти би ли се върнал в България да работиш? Търсили ли са те през годините? Контакти са, всяка година имам контакти, но за конкретно предложение не съм имал. Но ако видя, че нещата са сериозни и се работи професионално, бих се върнал. Бих се върнал, понеже аз мисля, че може нещо да се... В динамика, в тактика може да се подобрат доста неща. Прави впечатление, че много специалисти като тебе школували се в чужбина, като че ли дърпа ги насам. Биха се върнали и биха помогнали за развитието на българския футбол, ама като цяло май българския футбол много така не ви търси. Не. Нали? Няма нещо така. Сериозни, нали, контакти е имало, но така първични. А как може да го оправим? Не, аз мога да го определям. Това, примерно,
Аз съм излезнал от България преди 27 години. И доста хора вече са ме и позабравили. Нали? Не съм бил известен футболист като Стоичков и Балуков, нали, които са моята генерация, даже са малко и, нали, по-големи от мен, 2-3 години. Но примерно другите, къде са били на моето ниво, ги позабравят. Имаш ли в главата си идея как може да се оправят нещата в България? Някакви такива конкретни стъпки от учители, треньори, школи, като се започне от там? Ими аз няколко неща ги казах. Ими най-важно, аз го казах, ние имаме талантливи футболисти, имаме и талантливи треньори. Да се оставят на спокойствие да работят един треньор, не след 2-3 месеца да, нали, ако няма успехи, веднага го махат, идва следващия. Да се остава спокойно да работят, да стила на игра. Естествено, стила на игра трябва да клуба, примерно Славия. Ние искаме да играем такъв футбол. Като искате да играе такъв футбол, взимаш ти треньор, който може да играе този футбол. Ама като си го взел вече, нали, да се остави този човек на мира. Те даже казах Славия така в пространството, но специално Славия, като Загорчич е един от чуждестранните треньори, където има успех в Славия. Работи добре, разчита на млади момчета, на българи. Да. А в Германия има ли такова нещо, да кажем, федерацията или там в региона да се отпусне един план за методика на местните клубове, как да работят с юноши, как да ги развиват? Едина методика му казват, но не знам дали е точно правилно. Има някакви такива, но в Германия повече самите треньори, където, нали, се развиват с лицензите, и вече те си определят. Те си определят, да. Но да кажем първи отбор и надолу те определят надолу как ще се тренира, какво ще се прави или... При нас не е така. В нашия отбор не е така. Аз не... като бех на старша възраст, старши треньора не ми е казвал, нали, да, твой отбор трябва да играе като първи отбор. И сега не го искам Да. Треньора на старша възраст. Защото и там текучеството е голямо. След една година този треньор вече не е тук. И сега играеш по... Как той иска, идва друг, има съвсем други виждания. Пак трябва всичко да... Според мен един треньор трябва да има индивидуална идентичност и да учи децата или футболистите така, както той намира за добре. Да, какви са целите за новия сезон? Освен така емоционален матч с Шалке. Емоционален матч с Шалке. Целите са да младите футболисти да се развият по-добре и да се надгражда. А твоите лични цели са за мечти? Не знам дали да говорим, но... Еми, лични цели... Аз преди го казах, аз съм доволен, че съм треньор по футбол, че моята професия е моето хоби е моята професия. Съм отдаден на това и да не съм треньор, мисля постоянно за футбол, гледам в българското първенство и гледам почти всички мачове, когато имам време, немското, така и така. В индивидуален план сме живи и здрави, семейството. Да, ти каза, че сега футболистите са много любопитни, искат да попиват. Какво би посъветвал хората, които вече мислят да се занимават с треньорство? Ими те да попиват от по-опитните. Те да попиват от по-опитните, но не да копират. А всеки да има собствена визия и тая визия, която има за футбол, да се стреми да я предаде на... И да вярва в нея, а не примерно при първия неуспех да става несигурен, да почва нещо друго, тогава става мишмаш. Да. Да бъдат упорити и последователни. Упорити и последователни, да. По-кратко, да. А кога ще имаме Балъков, Костадинов, Лечков в Бундеслигата, такива големи български играчи? Груев беше, сега може би пак...
Да, но Бълков беше по заплата, беше номер едно в Бундеслигата. Еми той беше, той в Штутгарт е един от, един от най-добрите футболисти за всички времена. Да, каза, че си близо до Штутгарт. Да. Говорят ли още за него? Еми говорят. Говорят. Аз имам контакт с него. Той там е икона. Бълков, Елбер, Бобич. Да. Магическото трио. Магическо трио, шампиони. И чак от чак тази година, нали? Малко. Да, играха много добър футбол. Те трети завършиха, мисля, или втори? Да. Втори. В последния кръг минаха май Байер Мюнхен. Не съм сигурен и аз. Мисля, че втори завършиха. И имат и в Бундестима играчи, така че много имат добро развитие. Имат и втори отбор и играе много добър футбол. И те влезнаха от четвърта в трета. Не, в Штутгарт се са в подем в момента. А Байерн? Какво ще ги правим Байерн? Байерн си е Байерн. Аз се радвам, че тази година стана Леверкузен. Изненадващо и за мен. Шави Алонсо, супер футболист, нали? Преди малко казахме за генерацията с Шави, Иниеста, Бускетс, най-добрите халфа в света, нали? Като заедно. Но като треньор нямаше някакви успехи. Нали? Да, беше... но той пое отбора 16-17 място бяха. И ето да направи нещо. Колко мача без загуба, нали? Да. Взеха в Германия и шампиони, и купата. И купата взеха. Но Гасперини, старата лисица, надхитри на финала. Да. Ами сега очакваме пък отговора на Байерн, според мен. Там ще е много сериозен изхилеп. И миналата година на късмет, понеже Дортмунд беха победили, ставаха Дортмунд шампиони. Последния кръг. Абе, доминацията къде... От една страна е добре. Да. Те бяха колко? 11-12 пъти. Като Париж Сен-Жермен, като Лудогорец, Турка. Е, от една страна е добре да има повече конкуренция. То конкуренцията има, ама не в челото. Да. Абе, като че ли в Германия, в Бундеслигата още има тая романтика. Не е най-богатия да печели, да става шампион. Както ти каза, Байерн са недостижими по бюджет, предполагам, но и Дортмунд и Леверкузен с доста по-скъдни бюджети. Какво направих? Бундеслигата или футбола в Германия, това е хубавото, че много публика има. На всички мачове има много публика. При нас в четвърта лига, нашата лига, нали, поне има и традиционни отбори, но средно идват по 7-8 хиляди на матч, което е немислимо за нашата първа лига. Ако се сметнат. Да. Бундеслигата, почти всички мачове са разпродадени. Хофенхайм не е традиционен отбор. Примерно, ако играят Хофенхайм срещу Бохум, няма да е разпродаден. Да. Но пак ще е 80% пълен. Ако играят Хофенхайм срещу Байерн или с... Шалке, предполагам, в втора Бундеслига всеки матч е фул. Еми да, ето това. Шалке и Хамбургер, втора Бундеслига, Кайзерслаутен. Шалке и Хамбургер, 50 хиляди всеки матч. Кайзерслаутен, поне стадион им е по-малък. Да. И те са около 40. Санкт Паули. За това ще я да те питам сега, влизат в елита. Влизат в елита. Те са малко такъв традиционен отбор. Много луди фенове. Луди фенове. Сега доскоро, не знам в последните месеци и години, но доскоро стадиона им беше също така, съблекалните беха в такъв ретро стил, като едно време. Да. Това се отличаваше не модерно на всякъде, като на другите отбори. Ей, супер. То там тръгнах, че Бундеслигата наистина с много работа и дисциплина компенсират понякога не чак толкова големите финанси на английските. Е, да, сравнение с английските. Да ти пожелая успех, освен в това, което правиш. Сега ми идва на идея, че ще опитам да дойда на един матч от новия сезон на твой отбор. Предполагам, че ще ми е много, много хубаво да усетя атмосферата. Добре. И успех срещу Шалки. Благодаря. Да, надявам се повече хора като теб да говорят за футбол в България, да се чува вашето мнение и така малко по малко да тръгнат нещата, като че и българския футбол. Според мен тръгнаха вече. Така ли? Националният отбор играе доста по-добре от преди. И лека по лека ще се оправят нещата. Да, и важно е може би да имаме вече и футболни идоли. Ето Илия Груев започва да се чува и да бъде пример на младите. Аз и това съм го казвал и друг път. Много е важно
понеже един футболист като отиде, примерно талант Неделев, той не можа да пробие там. Примерно Груев пробива, понеже там е израснал, но това не означава, че примерно ако някой от тук... Много е важно да се интегрираш в живота в Германия. Да. Или не в Германия, а в чужбина, и колко се може по-бързо да научиш език. Да, си един от тях. Да не си в... Ма прави впечатление, че в националния отбор има... Забравихме името, едно момче, което в Германия играе в Гройтер Фюрт, в младежите има и по-долните генерации. Има вече хора, които са произведени от немския футбол, да кажем, но пък играят за нашите отбори, което също е добро, си мисля, за българския футбол. Добро, това има и много, примерно, и много турски футболисти, примерно. Да. Доста в Германия има много. Да. И те им могат да решават. Могат да играят и за Германия, и за Турция, но примерно за Турция е много по-лесно, да играеш, колкото в Германия. Да, даже има някои примери, те не знаят турски. Да. И в националния отбор малко ги гледат. Да. Но, в Германия са чужденци и в Турция са чужденци. Да. Така е. Какво нещо е футбола. Аби, благодаря ти още веднъж за това гостуване. Надявам се да ти е било приятно и на теб, и на нашите зрители. И стискаме палци за Германия, ли какво? Аз да. Ти да. И аз благодаря за поканата, беше ми много приятно. Да. Аби, това беше с участието на Петър Костурков. Надявам се и на вас да ви е било интересно. Абонирайте се за канала, защото още шампиони от футбол и от другите спортове ще гостуват в нашето студио.